Здравейте, мили майки и татковци! Радвам се отново да бъдем заедно. Аз съм доктор Далина Найденова, специалист съм по хранене и диететика и тази вечер с вас ще си поговорим за това как действа захарта в менюто на нашите деца. Преди да започнем тази толкова интересна и често дискутирана тема, бих искала да ви напомня, че можете да задавате въпроси към нашите специалисти и да получите съответно отговор от ефира на dečko.bg. Така също бихте могли да предлагате теми за лекции, които бихте искали да чуете. Ние сме отворени да отговорим на вашите въпроси. Днес ще поговорим защо децата толкова обичат сладкия вкус. Също така ще обърнем внимание на храните и на напитките, които са основен източник на захар в менюто на нашите деца. Разбира се, акцента в днешната ни среща ще бъде върху това, защо е толкова опасно да прекаляваме с захарта. И разбира се, ще поговорим за това, кое е безопасното количество захар. Мисля, че вече усетихте, че не съм върл противник на захарта в детското меню. И така, нека да се спрем в началото на причината за тази толкова силна любов към сладкия вкус. Имайте предвид, че не само децата, но и родителите на децата обичат сладкия вкус. И причината за това от една страна е, може би, факта, че сладкия вкус носи най-голямото удоволствие от храната. А храната има една основна функция не само да ни нахрани, не само да ни набави толкова важните хранителни вещества за растежа, за здравето, но тя има и една друга основна функция, а именно да носи удоволствие. Иначе ние нямаше да прекаляваме с храната. Така че тази функция е в основата на предпочитанието и на много деца да консумират предимно сладки храни, в които има захар. Имайте предвид обаче, че любовта към сладкия вкус всъщност е генетично заложена във всеки един от нас. Не случайно майчиното мляко, кърмата, е най-сладкото мляко от млеката на всички бозайници на нашата планета. Който от вас е така направил експеримента да опита майчино мляко в съзнателния си живот, не е бебешка възраст, разбира се, най-вероятно е усетил, че то е доста по-сладко от кравето мляко. Съдържанието на млечна захар в кърмата е около два пъти по-високо, отколкото в кравето мляко. Имайте предвид, че децата инстинктивно се ориентират към по-сладкия вкус в ранна детска възраст и това е съвсем обяснимо, като имаме в предвид, че всъщност тогава те растат много бързо. А сладките храни доставят всъщност и повече калории. И не случайно повечето мълчугани в периодите, в които бързо израстват, всъщност предпочитат не само по-сладки храни, но и по принцип храни, които са по-богати на въглехидрати. Може би ще се съгласите с мен, че повечето деца предпочитат макарони, предпочитат спагети, предпочитат пица, пред примерно един какъвто и да бъде зеленчук. Тъй като просто калориите в зеленчука са много по-малко, отколкото в една сладка или пък тестяна храна. Така че има си логично обяснение, защо толкова ни се ослаждат сладките храни и храните, в които има добавена захар. И така, нека да поговорим всъщност кои са тези храни, които всъщност внасят основното количество захар в менюто на нашите деца, так и не само на нашите деца. Децата ни ядат това, което ядем ние самите и което всъщност в семейството традиционно се консумира. Разбира се, основното перо, което набавя захарта, това са най-различните сладкиши. Като започнем с наглед толкова безобидните бомбончета, близалки, желирани бомбони и минем, разбира се, през по-тежката артилерия под формата на различни сладкиши, домашно приготвени или пък купени, бисквити, вафли, сухи пасти, круасани и така нататък и така нататък. Мисля, че трудно бихме могли да изборим целия асортимент от сладкиши. Да не забравяме, че има и деца, които просто обичат да лапат бучки захар или лъжица с мед и да си ги смучат. Тоест, действително, източниците на захар са страшно много, но пак повтарям, най-основното количество захар децата действително изяждат под формата на сладкиши. Сега в сезона на летните горещини, разбира се, и сладоледа внася доста захар. Нека не го забравяме. Бих казала, че ако количеството сладолед е умерено, под никакъв начин няма да навредим всъщност на нашите деца. Другото перо, което внася голямо количество захар и което много често ние родителите го забравяме или пък съществено го подценяваме, това са подсладените напитки.
Точно така, подсладените напитки, независимо дали става въпрос за домашно приготвен билков чай, който ние сме подсладили с захар или пък даже и с мед. Меда също е източник на доста силна, на доста висока концентрация на захари. Дали става въпрос за купен чай, който е приготвен и е пакетиран в бутилки, така наречения студен чай, който също е доста сладък и подсладен много често с глюкозо-фруктозен сироп. Разбира се, в тази група на сладките напитки не трябва да изключваме и различните подсладени млека, така наречените плодови млека. Също тук така се отнасят и така наречените безалкохолни напитки с някакво плодово съдържание, по-ниско или по-голямо. Това са различните плодови сокове, които дори и тези, които са натурални, също имат едно доста високо съдържание на плодова захар. Нека не забравяме, че плодовата захар също придава много приятен сладък вкус на децата и те се стремят към нея. Деца, които по принцип са свикнали да пият домашно приготвен сок, така наречените фрешове, прясно изцедени фрешове, много често не харесват купените сокове, тъй като те са доста по-сладки. Обратната ситуация също е факт. Деца, които по принцип пият готови сокове от кутия, много често не харесват фреша, тъй като той пък има едно по-ниско съдържание на захар и съответно не е толкова сладък. Това, което е важното в случая, когато става въпрос за напитки, източници на захар, е, че децата трудно се насищат на тези напитки. Ако когато хапват някаква твърда храна, в която има добавена захар, те могат да издат едно определено количество и да се заситят, тъй като наистина имат засищане, то в случая с напитките този момент с засищането липсва. Т.е. тук не ни действа регулаторния механизъм да се напием с достатъчно чай или пък газирана напитка или сок и да кажем стигнане. Не, при напитките няма такова насищане, поради което децата, пиейки такива подсладени напитки, се чувстват още жадни, продължават да са жадни, продължават да пият големи количества и всъщност биха могли да погълнат едни много сериозни количества, не само напитка подсладена, но на практика и доста голямо количество захар с тази напитка. Имайте го предвид, регулаторният механизъм тук не работи, апетита за сладко тук няма как да се потисне, просто така сме създадени. И по този начин всъщност различните подсладени напитки се оказва, че са доста по-опасен източник на захар, отколкото различните сладкиши в твърдо състояние. Като източник на захари не бих искала да пропусна и толкова популярните напоследък сосове, различни сосове за спагети, различни готови сосове за поливане на пицата или изобщо на храната. Имайте предвид, че в една голяма част от кетчупите, от доматените сосове има добавена захар, като един вкусител, който отново да накара детето или възрастния, който го консумира, да се добави допълнителна порция и всъщност да му се ослади и да изде едно по-голямо количество. Това не са безобидни източници, ако детето често посяга към тях. Дори в безобидната зърнена закуска, която толкова често предлагаме на масата на нашето дете, също има добавена захар. Бих искала да мина на въпроса, защо всъщност е опасно яденето на толкова много, яденето и пиенето на толкова много храни и напитки, които съдържат значителни количества захар. Всъщност, първото, което бих искала да кажа е, че не бива да отричаме и да анатемосваме всичко сладко. По-скоро, моят подход, който препоръчвам и на вас като родители така да възприемете, е да пристъпвате с разум, когато налагате някакви ограничения, когато става въпрос за сладко, и да не поставяте някакви много строги граници. Границата трябва да бъде така поставена, че детето да не се чувства с забрани. Става въпрос за количество и за това кога предлагаме всъщност захарните напитки или захарните десерти, по кое време на деня ги предлагаме на детето. Тоест, бих искала да подчертая, че всъщност има значение дали даваме едно умерено количество захарни изделия, дали даваме едно умерено количество подсладени напитки или прекаляваме с тях. Ефектите от захарта ще бъдат много различни в единия и в другия случай. Много често родителите питат, какво значи да прекаляваме със сладкото? Ами, трудно бих могла да отговоря
еднозначно и кратко на този въпрос, какво значи да прекаляваме със сладкото. Много голямо значение има колко физически активно е детето. Ако се касае за детенце, което е много пъргаво, много подвижно, не стои на едно място, обича да спортува и да се движи, такова детенце би могло да си позволи малко повече сладко. Но ако става въпрос за дете, което по принцип е склонно да се заседява, не е от най-така раздвижените деца, по-мързеливичко е, там би трябвало да внимаваме дори с по-малките количества сладки храни и напитки. А кога всъщност прекаляваме, може би най-така лесно би било да дам следния пример. Може да се каже, че прекаляваме с сладките храни и с захарта в менюто на детето, тогава когато те станат единствен избор. Единствен избор за детето и на практика родителите нямат някаква друга алтернатива на пълноценна храна. Тогава, когато детето за всяко едно хранене се бори с зъби и ногти да получи сладкиш или пък подсладена напитка и отказва всички други храни. Тогава вече наистина имаме прекаляване с тези храни и проблема е много сериозен в такива случаи. По-добре да не се стига изобщо до там. По-добре в началото още да се наложат някакви граници, така че детето да привикне и с други вкусове. И може би това е една от основните причини, поради които ние препоръчваме при захранването на бебенцата, на кърмачетата. Разбира се, има различни школи, но някои от школите препоръчват, аз също съм привърженичка на тази школа, да започнем захранването не с сладката каша, която, разбира се, децата много харесват, тъй като действително е сладка. Зърнените каши са сладки, зърнено-млечните каши. Не с плодовото пюре, което също е доста сладко и децата много го харесват и им се ослажда, а по-скоро с зеленчуковото пюре, което не е толкова сладко. Но ако го включим по-рано в менюто на детето, преди да сме вкарали тези сладки храни, има по-голяма вероятност то да го хареса и след това да продължи да предпочита зеленчуците. Или поне да не ги отказва. Може да не ги предпочита, важното е да ги консумира все пак с едно удоволствие. Бих искала да премина на ефектите на сладкишите и на захарните изделия върху нашите деца. Ефектите, които всъщност правят тези храни действително доста опасни, когато се прекалява с тях. Всички знаем, че подсладените храни са много вкусни. Едно голямо предимство на тези храни е, че те много бързо дават енергия. Когато става въпрос за дете, което се нуждае от енергия, ако това дете много спортува и много се движи, това е един бонус. Даваме му нещо сладко, даваме му един круасан или половин шоколад и то действително има енергия. Разбира се, тази енергия е много полезна и за мозъчната дейност. Тоест, ако става въпрос за дете, което е ученик, явява се на някакво състезание, на олимпиада или пък на кандидат студентски изпит или на матура, няма нищо лошо то да се подкрепи с едно десертно блокче, примерно. Това ще му даде допълнително тонус за нервната система. Ако обаче прекаляваме с захарта в менюто на мълчуганите, рискуваме всъщност да се стигне до едно състояние на превъзбуждане на нервната система. При някои деца даже се стига до хиперактивност. И може би някой от вас това нещо са го наблюдавали. Много често по празници, когато децата имат достъп до много сладкарски изделия, до много сладкиши, до много сладки напитки, по детски рождени дни това също често може да се наблюдава, децата стават след рождения ден или след празника много превъзбудени, някои даже се поплакват от превъзбуда. Така че захарта има този ефект да доведе до превъзбуждане на нервната система и до една хиперактивност при дечицата, ако наистина се прекали с нея. В тази връзка аз ви съветвам да не давате големи количества захар, дали под формата на газирана напитка, на сок или просто на сладкиш, вечер, на вечеря и преди лягане, тъй като това може да доведе до един много неприятен страничен ефект, а именно вашето дете да не може да заспи, да заспи трудно, да заспи късно и това, разбира се, да се отрази както на него, така и на вас самите, защото като не може да заспи, то ще ви атакува за игра или пък за нещо друго. Предполагам, че всички сте наясно с следващия момент, с следващия проблем, до който може да доведе прекаляването с захарта в менюто на децата, а именно покачването на телесното тегло. Тъй като действително
Захарните изделия, сладкишите и подсладените напитки внасят много калории в менюто на детето. Ако става въпрос за едно по-обездвижено дете, нарушаваме енергийния баланс, като му даваме толкова много сладкиши и в един момент то започва да дебелее и може да се окаже, че всъщност газираните напитки и соковете, за които много родители се мислят, че са безобидни, са всъщност камъчето, което е обърнало колата, чашата, която е преляла, капката, която е преляла чашата и отключва натрупването на едни излишни мазнини при детето. Така че ако вашето дете е предразположено, ако лесно трупа килограми, внимавайте и по тази причина с предлагането на захар и на подсладени напитки. Това е един от проблемите. Другият важен проблем, свързан с консумацията на повече захар, разбира се, е зъбното здраве. Много често родителите подхождат скептично по отношение на здравето на млечните зъбки. И много често съм чувала реплики: е, голяма работа, като има някой друг кариес, нали, на млечните зъби, те нали ще паднат. Така е, те ще паднат. Но имайте предвид, че млечните зъби, така както ще се сменят в един момент, някъде около 6-7 годишна не започват да падат млечните зъбки един по един, но имайте предвид, че те много бързо могат при тях зъбните проблеми да прогресират. И от един кариес много бързо да се стигне до един пулпит, който вече е болезнено състояние и който изисква наистина лечение на зъбчето. А всички може да си представите какво значи лечение на зъб при малко дете. Тоест не е безобидно да бъдат увредени, да имат кариеси, млечните зъби при децата. Разбира се, че е доказана връзката между яденето на сладко, пиенето на сладки течности и появата на кариеси. Връзката е документирана в много проучвания, така че тук изобщо няма какво да коментираме. Бих казала, че може би най-опасният навик, който децата не могат да усвоят в тази малка възраст, когато са все още с млечни зъбки, най-опасният от гледна точка на зъбното здраве навик, това е смукането на различни бомбони, смучащи се бомбони, твърди бомбони. И това, което много често виждаме в практиката, смучането на близалки. Децата много ги обичат тия близалки, много са им забавни, защото са цветни, пъстри, атрактивни, ароматизирани и какво ли още не. Освен това им оставят ръцете свободни, те могат да си играят, да бягат, да се гонят и така нататък, без това да им пречи, че имат нещо в устата си. Но имайте предвид, че това са захарни изделия, които много дълго време престояват в устата. Колкото по-дълго стои захарта в устата, толкова по-дълго време pH-то в устната киселеността в устната кухина е променена и съдейства за поява на кариес. Така че ако мога да класифицирам изобщо продуктите богати на захар като вредни и по-малко вредни, може би най-вредни, към най-вредните бих сложила именно близалките и смучащите се бомбони. Опитайте се да ги избягвате и да ги заменяте с някакви по-здравословни алтернативи. По-добре да е парче шоколад, което детето сравнително бързо ще изеде, то ще се стопи в устата му, отколкото да давате на детето близалка и да го свиквате, да го награждавате по този начин за добро поведение или за нещо друго с близалка. Стигаме до другия много важен проблем, който е свързан с прекаляването с захарта в менюто на децата. Пак казвам прекаляване, а не изобщо включване или изключване на захар. Когато детето прекалява със сладкото, т.е. тогава, когато действително той яде основно храни и напитки, които са силно подсладени, обикновено такива деца свикват със сладкия вкус и мисля, че сте убедени всички в това, ако имате, разбира се, вече дечица, че такива деца започват да не харесват по-слабия, по-слабо сладкия вкус на другите храни, на натуралните храни. Защото съгласете се, че едно кисело мляко плодово с ягоди е много по-сладко, отколкото една кофичка или една купичка измити ягоди, пресни ягоди. Те са доста по-кисели, отколкото е подсладеното плодово мляко, в което уж има ягоди. Не винаги, разбира се, има ягоди. Много често има само аромат и цвят на ягоди, но такова едно кисело мляко, примерно, съдържа доста повече захар, отколкото натуралните ягоди. И когато детето му се предложи едното и другото, то обикновено се насочва към по-силно сладкия вкус. Той далеч не е на натуралния продукт.
Когато децата прекаляват със сладките храни и напитки, резултатът е, че много често те отказват да ядат плодове, отказват да ядат зеленчуци. Много трудно можем такива дечица да ги накараме да пият натурално мляко, прясно мляко или пък кисело мляко. Евентуално може да се съгласят да пият мляко, ако му добавим примерно една шепа корнфлейкс вътре или пък му добавим една лъжичка захар на киселото мляко, което вече намалява ползата за здравето на децата и това е някакъв компромис. На практика правим компромис само и само детето да хапне толкова полезното мляко, отново да му добавим някакъв подсладител. Да не говорим, че такива деца категорично много често отказват да хапнат някакво готвено ястие или пък салата. Супа, ядене готвено, общо взето се отказва и детето си настоява да си получи круасана или вафлата или шоколада. На практика, може би за някой от вас това не изглежда чак такъв проблем, но всъщност деца, които се хранят основно с сладки храни, имат дефицит на страшно много полезни за развитието и за растежа и за здравето им хранителни вещества. Тъй като сладките храни са богати основно на захар, на нишесте, евентуално на мазнини може да са богати и на различни отцветители и овкусители. А няма в тях белтъчини, няма полезните мазнини, да не говорим за витамини, да не говорим за минерални вещества. Така че повечето дечица, които злоупотребяват със сладкото, имат и недостиг на калци, той е много важен за растежа, имат недостиг на желязо, т.е. такива дечица са склонни към анемия, имат, разбира се, недостиг на цинк, тъй като цинка идва от храните, които са богати на белтъчини, като примерно месо, риба, млечни продукти, бобови, ядки. И разбира се, такива дечица много често имат недостиг и на целулоза, на фибри или на баластни вещества. Имайте предвид, че прекаляването с сладки храни предразполага и към поява на запек в тези деца. Така че, общо взето, може би това е най-важната причина да внимаваме с захарта в менюто на нашите деца, че те може да се откажат да приемат друга, естествена и пълноценна храна. Защото, мисля, че е много важно и това да го кажа, единствената храна, която е с сладък вкус, т.е. богата естествено на захар, но едновременно с това съдържа и важни биологично активни вещества, витамини и минерални вещества, това са пресните плодове и зеленчуци. И ако ние предлагаме по-сладка алтернатива на тези храни, много вероятно е детето да ги откаже и да не ги иска. Моят апел към вас е да се опитвате да изграждате едни здравословни навици на хранене. Още от най-ранна детска възраст, още в момента на захранване на децата, да не подслаждате допълнително техните храни и напитки. Няма нужда да добавяме захар към водата или към чая на бебето. Няма нужда да добавяме захар към кашата или към пюрето. Достатъчно е да започнем да захранваме, ако няма някакви противопоказания, разбира се, бебето с зеленчуково пюре, а след това постепенно да добавим останалите храни. И другия много важен съвет, който бих искала да дам и който е в отговор на въпросите, които бяха зададени преди това в студиото, в ефира всъщност, в онлайн, това е, че всъщност не е необходимо да лишаваме децата от десерти и от различни сладки вкусове. Просто трябва да знаем как да ги предлагаме и кога да ги предлагаме. Не давайте на детето сладкиш или сладка напитка преди ядене, защото това действително може да доведе до отказ то да изяде готвеното ястие или пък салатата, или пък сандвича, който сте му приготвили. Нека десерта да бъде наистина в края на яденето. След като детето се нахрани, след като си изяде супата или салатата или пък закуската сутрин, тогава бихте могли да се договорите то да получи някакъв десерт. Но този десерт нека да бъде в едно скромно количество. Той не трябва в никой случай да бъде като количество и като обем, толкова колкото е била порцията изядена за закуска или за обяд. И имайте предвид, че когато детето го яде десерта наистина в края на храненето, то няма да има нужда от толкова голямо количество, тъй като малко или много вече се е заситило и ще може да хапне десерта за удоволствие, а не за наяждане. Много често става точно обратното. Когато детето е гладно и ние нямаме готовност да го нахраним, примерно сме някъде навън, то казва, гладно съм, искам вафла. И мама купува вафла, той изяжда на три хапки една голяма вафла и като се прибере,
отказва да изяде обяда или вечерята, която предварително е приготвена и е чакала само да бъде сервирана на детето. Така че не правете тази грешка да започвате с десерт. Десерта, както и французите казват, наистина е накрая за оправяне на вкуса и за да остане този приятен сладък вкус и след като човек се е нахранил. Другия съвет, който бих дала е все пак да не давате на всяко хранене десерт. Можете да се договорите с детето, примерно единия десерт за деня да бъде някакъв плод. А другия десерт може да бъде нещо, което е приготвено с добавяне на захар. Това може да бъде някакъв сладкиш, може да бъде шоколад, може да бъде сладолет. Изобщо това, което на детето му се иска. Но нека това да не е 3 пъти или 4 или 5 пъти на ден. Нека да е веднъж максимум 2 пъти на ден. И следете след това, действително детето да има една добра устна хигиена. Особено след ядене на сладкиши. Стремете се да не остават дълго време в контакт с устната кухина, по-бързо да се изяждат и след това зъбките да бъдат почистени или поне устата да бъде добре изжабуркана. Нямам нищо против, лично аз в моето семейство на децата давам шоколад, когато им седат. Това може би е най-така добрият десерт за деца, тъй като шоколада носи действително голямо удоволствие. И освен това, имайте предвид, че шоколада, особено този, който е с по-високо съдържание на какао, внася и доста антиоксиданти в организма. Така че позволявайте на децата си да хапват десерт, но нека това да бъде разумно, нека да не превишава едни граници от веднъж-два пъти на ден. И то, разбира се, след като са си изяли пълноценното меню за закуска, обяд или вечеря. Благодаря ви за вниманието. Желая ви една спокойна вечер, пълна с удоволствие от вкусната храна и от чудесните ви деца. До скоро!